Най-успешният български гимнастик Йордан Йовчев и кметът на Благоевград Илко Стоянов запалиха символичен олимпийски огън по повод Международния ден на олимпизма. За мен е чест и привилегия и се радвам, че община Благоевград продължава тази традиция, която трябва да пребъде във времето. Радвам се, че сред нас има млади хора и съм сигурен, че те след време пак ще са тук с олимпийски огън, за да го предадат на следващите млади хора. Благодаря ви още един път на всички. Честит празник, бъдете здрави и успешни. В инициативата, която се проведе около езерото в парк Бачиново, се включиха над 100 участници. Студенти от Югозападния университет Неофит Рилски, спортисти, възпитаници на различни школи и ученици от основните и средни училища в областния център. Когато празнуваме този ден, ние очакваме следващата година на Олимпийските игри в Париж да се множат нашите успехи, да следваме примера на големия наш олимпиец Йордан Йовчев и нека до година да постигнем още по-големи успехи за нашата родина. Преди старта на факелното бягане, кметът Илко Стоянов и единственият българин с участие на 6 олимпиади, по време на спортната си кариера Йордан Йовчев запалиха символично олимпийския огън. Честваме един голям юбилей, 100 години Български олимпийски комитет. Нека чрез личния пример да предадем знания, мотивация и всичко, което е необходимо да имаме все повече поводи за гордост през предстоящите квалификации и олимпийски игри. Благодаря ви отново, че днес сме заедно. Нека наистина да прибъде. Проявата се организира от Олимпийски клуб Благоевград, община Благоевград, преподаватели и студенти от Югозападния университет със съдействието на Български олимпийски комитет. Международният олимпийски ден се чества от януари 1948 година с решение на Международния олимпийски комитет. През 1987 година Международният олимпийски комитет насърчава Националният олимпийски комитет да отбелязва Международният олимпийски ден с различни инициативи.